Само преди дни министърът на земеделието Явор Гечев заяви, че няма предпоставки за вдигането на цената на хляба, като има предпоставки обаче частично за намаляването на цената му. Така ли е наистина и как временната забрана за внос на украинско зърно ще повлияе на хляба, който консумираме, ще разберем сега от Марияна Кокушева, председател на Националния браншови съюз на хлебарите и сладкарите. Добро утро, госпожо Кокушева. Добро утро. Ще останат ли стабилни цените на хляба? Вижте, на свободния пазар няма замразени цени. И не може да има такива. Свободния пазар за това е свободен, защото търсенето определя предлагането. Горда съм да заявя, че хляба е единствената най-евтина храна в Европейския съюз. Българския хляб. Това се вижда и от сайтовете с публикация къде колко струва и хляб, и мляко, и брашно, и така нататък. И българския хляб е храна, която е гарантирана като достъп до потребителя от една страна и от друга страна тя има чувствително стабилна цена в много дълъг период от време. При нас корекция на цената към момента се налага не толкова от повишените разходи на транспорта, от една страна винетните разходи, а от друга страна цената на дизела, която и вие коментирахте днес, расте, а ние транспортираме стоката си основно с дизел. При нас корекция на цената се налага основно, за да компенсираме работещите в бранша, защото те полагат изключително тежък труд, предимно нощен, задължително празничен, ние по празници работим най-много и този труд не е привлекателен за младите хора. Те търсят условия за развитие професионално от една страна и от друга страна достойно заплащане на труда. Сега тази цена стои така стабилна заради кои фактори? Че имаме родно производство пшеница, затова, че ставката за хлябът е 0% все още до края на тази година, това е решението. Това ли са факторите, за да имаме тази стабилна цена? Това са основни фактори. Основен фактор е нулевото ДДС на хляба и контекста на това е и нулевото ДДС на брашното, защото брашното е основната ни суровина. Нулевото ДДС свали автоматично 20% от цената на хляба. И всякакви анализаторчета, за съжаление представители на уважавани от нас институции, които твърдят, че ДДС не се отразява върху цените, всъщност изричат една огромна лъжа, защото и последния потребител в България знае, че ДДС се плаща от джоба на потребителя. Корекция с нулевото ДДС не вярваме да има. Очакваме това да остане постоянна мярка и в следващия бюджет. Ако някой обаче чуе тези анализатори и го върнат на 20% или на 9%, с колко ще се увеличи хлябът, който купуваме? Не мога да направя такава цена в ефир и не мога да направя такова изчисление, защото цената на хляба за всеки производител е абсолютно различна и зависи каква е неговата себестойност. Но категорично, ако се върне ДДС на хляба, не виждам защо това да се случи. Обратното е и социалните партньори и разните анализаторчета, NGO-та, които се хранят от бюджета на държавата. Не знам дали знаете, но държавата изплаща 850 милиона лева субсидии на различни сдружения, които правят тези анализи. Те са изцяло на джоба на данъкоплатица. Що се отнася до това, откъде бюджета да бъде вързан, давам една идея. България е една от малкото държави в света, в която няма ДДС на хазарта. И това според вас ще има някакъв ефект, ако имаме такова ДДС? 20% ДДС на хазарта биха докарали около 3 милиарда лева в държавния бюджет. Друго много важно нещо, госпожо Кокушева, по отношение на тази временна забрана за вноса на украинското зърно, която е до 5 юни. Според вас тя трябва ли да продължи и след това? Много сложен въпрос ми задавате. Ще отговоря с удоволствие, но въпросът не касае нашата компетенция единствено и само, а касае международни отношения. Факт е, че преди 2 месеца Европейския съюз прие резолюция, с която определи, че до края на март месец 2024 година ще продължи да се снабдява приоритетно с зърнени култури от Украина.
Тоест, Европа върза зърнения си баланс с добива на пшеница, слънчоглед и разни други зърнени култури от Украйна. В резултат на натиска, който оказаха определени държави, между които и нашата, защото ние пострадахме от осигурените коридори в степен такава, че част от транспортираната стока се отклони и влезна в България. В резултат на този натиск виждате какво направи Европа. Определи около месец, месец и 10 дена забрана да не се търгува с определени зърнени култури. Това е недостатъчно, защото в резултат на откритите коридори в България имаме пагубно високи запаси от пшеница и слънчоглед в момента. Това е храна. Около 3 милиона тона. Като имате предвид, че около 3 милиона тона, в тия 3 милиона тона в момента пшеницата е около 2 милиона и 200 хиляди тона. Вътрешното потребление на държавата е свързано с 1,5 милиона тона пшеница, в които влизат и фуражната пшеница, използвана за създаване на фуражни смески. Тоест, тази пшеница трябва по всякакъв начин, ползвайки международни контакти и всякакви външно-търговски взаимоотношения, да се опита държавата да подпомогне зърнопроизводителите да я продадат, макар и на загуба, за да се освободят зърнените бази. Защото тази пшеница има срок на годност. Тя няма как да се съхранява и не вярвам някой доброволно и просто така да реши да купи българска пшеница. Тоест, времето за запазване на забраната е абсолютно недостатъчно. Да не говорим, че предвидените 10 милиона евро компенсации са също страшно недостатъчни за зърнените производители. Но вижте, не случайно казваме за селското стопанство, че това е фабрика под небето. Да, наистина, рисковете са огромни и за това, за съжаление, всички оператори ги поемат. Казвате, пагубно високо количество на пшеница у нас има. Може ли обаче да стане така, че за да могат производителите да се освободят от тази пшеница, да намалят цената и така пък да падне цената на хляба, защото ние ползваме тази наша си пшеница? Трябва да ви призная, че българските хлебопроизводители и мелничари купуват реколта на текущата година още в месеците август, септември. Те се запаси. Тогава, да. Ние винаги връзваме своя баланс, защото в ситуация на пандемия и на хиперинфлация не можем да очакваме и в ситуация на война, да не забравяме, че на 300 км от нас има сериозна война, огромна, която води до непредвидими действия. Затова ние не сме купувачите на тази пшеница, която стои в зърнените складове. Погледнах вчера бюлетина на Софийска стокова борса. Там търсенето на пшеница е в рамките на 350 лева за тон. Предлагането на пшеница е в рамките на 780 лева на тон. Виждате за какво разминаване става въпрос. Мисля, че ще се намери компромисен вариант и трябва да бъде намерен, но пак повтарям, с изключителните усилия на българското правителство и на българската дипломация. Казвате, че ще се намери някакъв компромисен вариант, но какво ще правим с тези тонове пшеница, които имаме у нас? Една част от тях със сигурност ще бъде бракувана. А новата, която чакаме само след месец? Новата реколта е само след месец и може би около 10 дни. Ще трябва да се освободят зърнените бази, за да бъде поета и тя. Така или иначе, ние имаме зърнени бази, които поемат около 15 милиона тона общо зърнена реколта. Нали? Проблема е с слънчогледа, който като маслодайна култура лесно гранясва и трябва спешно да бъде преработен, но отново говориме за цени, които българските преработватели смятат, че са неудовлетворителни. Тоест, бизнесът трябва сериозно да седне да разговаря и всеки да изчисли своите загуби така, че да има сделка. Госпожо Кокушева, да изчистим и този въпрос. Само българска пшеница ли се използва за хлябът, който ние си купуваме всеки ден буквално от магазините
пред блок. Благодаря ви. Получи се едно съобщение в медиите, без да знам колко е истинно, че има частично внасене на пшеница от Украйна в България. Направихме много сериозно обследване. Оказа се, че наистина има тонове пшеница, които са влезнали, но забележете, те са заминали направо в фуражни предприятия и в ферми за изхранване на животни. Нито един килограм пшеница украинска не е влезнала в българските мелници. Българският хляб се работи изцяло от българска пшеница. Това ни прави независими и това дава също устойчивост и предвидимост на цената на хляба, каквото ние гарантираме. Добре, това е най-важното, защото все пак имаше наистина много такива притеснения за това, че хлябът ни се произведе с украинска пшеница. Знаете, и много пъти с вас сме го коментирали тук в студиото, че има такива притеснения, но няма, казвате, няма такъв факт. Още нещо, госпожа Кокушева. От днес с близо 18% поскъпва токът за бизнеса. Да. Знаем, че голяма част от хлебопекарните са на газ, но други пък преминаха на ток заради кризата, която беше с газовите доставки. Това поскъпване от 18% може ли да се отрази на хляба или това са само бутиковите хлебопекарни? Ще ви поправя. Голямата част от хлебопекарните и заводите в България са основно вече на ток, а не на газ. Във връзка с ситуацията с цената на газа, несигурните доставки, те преоборудваха своите предприятия. Вижте, такъв тип увеличение, което е двуцифрено и не малко, няма как да не се отрази върху себестойността на хляба. Но не бих казала, че тази себестойност веднага ще бъде коригирана в търговските вериги. По-скоро в търговските вериги като цяло, казвам, а нямам предвид конкретни търговски обекти. По-скоро очаквам, че голяма част от българските доставчици ще запазят своята доставна цена. Значи тези 18% няма да видим някакви 50 стотинки или 20 увеличения? Не, в никакъв случай не изчислявайте по този начин нещата. За съжаление обаче, тези 18% на енергията ще бъдат отразени във всяко едно звено на бизнеса в България и съответно ще рефлектират върху джоба на българските потребители. Ще ги усетим всички. Благодарим ви, госпожо Кокушева, за този разговор. Ще си говорим отново за цената на хляба. Надяваме се наистина, че с нулевото ДДС няма да имаме поскъпване на цената.